подава тебе слава. Защо и аз сега да не те прося? Прославяме ти, Господи, твоята мощна сила. Казваме ти, Ел Шадай, Бог си всемогъщ. Всички твои
аз съм онзи, който съм. Мойсей изпрати при фарон да пусне народа. Името си каза той, аз съм онзи, който съм. Всички твои имена обличат се със слава. Те показват същността на твоето величие. Твоето величие.